Добро утро, господа! Добро утро! Господин Попдончев, принципно идеята на Министерството на финансите изглежда добра. При онлайн покупка да се даде опция за издаване и на електронен фискален бон вместо хартиен и той да се изпраща на посочен от лицето електронен адрес. Въпросът е обаче, добре ли е разписана идеята? Идеята действително е много добра. Тя работи и в други европейски държави. Проблемът е, че наредбата предвижда електронната фискална бележка да се издава отново от фискално устройство. Тоест, софтуера подава информация към фискалното устройство, той издава бележката и я връща обратно към софтуера, като я визуализира по определен начин. Това, разбира се, означава, че онлайн търговците отново ще имат ангажимента да си закупуват физическо фискално устройство. Това, което ги облекчава, е, че в някои случаи на електронна търговия с стоки няма да се налага да изпращат физически фискалната бележка до своя клиент, но в по-голямата част от случаите не решава логически процес на издаването на електронната бележка. Господин Пасков, вашето мнение за тази нова опция електронен фискален бон, ще доведе ли тя до облекчение за електронните търговци в тази формулировка или това няма да се случи? Към момента публикувания за обществено обсъждане текст, както каза господин Попдончев, може би създава повече въпроси, отколкото отговаря. За пример ще ползвам основното предимство на електронната търговия пред физическата такава. Е това, че много хора едновременно могат да влязат в един уебсайт и да отразят своите покупки едновременно. В момента с изискванията, които наредбата поставя и включително тези от последното изменение, което се предлага, не предоставят по-различна гледна точка. Тоест отново, по време на самата покупка онлайн, трябва да се премине през фискалното устройство, което в случай е тясно място. Значи за едни по-големи и по-обемни продажби, ние имаме такива клиенти, по 2000 едновремени покупки се случват в даден момент, те трябва да бъдат подредени на опашка, сходно на тази, която се получава в физическия магазин, за да може да мине на транзакционен принцип вече продажбата през фискалното устройство. Господин Попдончев, споменахте вече, че по света има такава разпространена практика за издаване на електронен фискален бон. Въпросът е защо не се предложи в България това да става и чрез фискално устройство, само чрез специален софтуер? То всъщност се предлага да стане чрез самото фискално устройство. Опцията, която е важна, пък и според нас би трябвало да се превърне в стандарт, е това да се случва чрез посредством софтуера. Това е и част от предложенията, които правим в формата на Българска стопанска камара след срещата миналата седмица с премиера Борисов и министъра на финансите. Тоест това го предложихте на тази среща? Това го предложихме и предстои да го оформим до края на тази седмица и да го представим следващата седмица на министъра на финансите като предложение. Разбира се, заедно и с много други, които възнамеряваме да направим по отношение на промените в наредбата. Господин Пасков, ще излезе ли по-изгодно за онлайн търговците да издават електронен касов бон без фискално устройство, чрез специален софтуер? Обстоятелствата, в които сме поставени като софтуерни фирми, обслужващи електронни търговци, е да гарантираме при момента на покупка, както вече казах, да се било то електронен фискален бон или физически хартиен такъв, да се отпечата в точно този момент. До момента процесът е бил в даден последващ момент да се издаде фискалния бон в момента, когато се експедира стоката най-често. Сега вече за по-големите търговци, поради възникващата нужда от тази връзка в реално време в момента на покупката, на практика ще трябва да се осигурят достатъчен брой устройства, които да осигурят такава възможност и съответно това в някои случаи ще са десетки апарати, за да може да бъдат обработени тези поръчки. И все пак да ви попитам за това сравнение да направите, т.е. ако тя все още няма тази възможност, нали, в нормативната уредба и не се предлага от Министерството на финансите издаването на електронен касов бон със специален софтуер без фискално устройство, но ако има, тя по-изгодна ли ще бъде за търговците, за онлайн търговците? Без да искам да ангажирам никой с моето мнение, считам, че за средни и големи електронни магазини, това ще е по-изгодният вариант. Друг важен въпрос. Господин Попдончев, какво ще се случи с онлайн търговците, които вече имат фискално устройство? С публикуваните преди дни промени в наредба 18 се въвеждат специфични изисквания
към фискалните устройства за отчитане на продажбите чрез електронен магазин. Ще могат ли онлайн търговците да издават електронен фискален бон с вече закупените устройства или ще им се наложи да правят апдейт на софтуера или дори да си закупят нови устройства? С новата функционалност, с новите устройства би следвало да могат да издават фискален бон, електронен фискален бон. Проблемът е, че наредбата вкарва нови текстове в приложение, едно, които са изискванията към самите фискални устройства и фискалните бонове. Това са, например, необходимостта от отпечатване на служебен бон след пускане на дневен отчет или пък визуализиране на датата, часа, минутата и секундите, което е нещо ново и го нямаше в техническите изисквания към фискалните устройства. И това налага въпроса дали е необходимо новозакупените вече фискални устройства да бъдат отново изпитани през Българския институт по метрология. Става въпрос за изпитания на моделите. Какъв е отговор на този въпрос? Да, няма отговор на този етап. Странно е, че наредбата не е предвидила преходен режим. Тъй като наистина имаме вече новозакупени немалък брой такива устройства и стои въпроса какво трябва да правят търговците с тях. Трябва ли да ги връщат в сервизните фирми или пък трябва да купуват нови или да чакат апдейт. Не е предвиден преходен режим в наредбата, за който ще настояваме в хода на обществено обсъждане на тези промени. Знаете, срока е до 15 март, така че ще внесем нашите предложения. Нещо друго, което наредбата с последните си изменения вменява на онлайн търговците. Това е информацията, която трябва да предоставят в НАП по отношение на доставчик, на хостинг услуги. Тя е прекомерно завишена, тъй като следва да предоставят телефон, адрес, имейл за кореспонденция на свои доставчици. А това е информация, която е достъпна за органите на НАП, тъй като само с предоставяне на името и ЕИК-то НАП знае дали едно лице е регистрирано по ДДС, къде му адреса и така нататък. Но новото, което се въвежда, че ако тази информация не е актуална, ще получат уведомление от органите по приходите онлайн търговците и в 7-дневен срок трябва да я отстранят недостатъците. Това не е ли прекалено рестриктивен текст? На всичкото отгоре, ако не го направят, ги изваждат от списъка на регистрираните електронни магазини. Тоест стават незаконни? На практика ние вместо да вървим към намаляване на административната тежест, която първоначално се наложи с тази наредба, ние допълнително внасяме рестрикции към онлайн търговците. Господин Пасков, вашето мнение е много интересно за това дали ще се наложи подмяна на фискалните устройства или апгрейд на софтуера за онлайн търговци, които вече са закупили такива. Значи едно уточнение искам да внеса. Към момента наличните на пазара, а и предвижданите до момента такива устройства нямат режим на работа, в който като фискален принтер запазват електронна фискална бележка, без тя да бъде отпечатана. Тоест при всички положения към момента наличните устройства трябва да бъдат апгрейднати с някаква промяна. Тоест още веднъж това ще внесе нуждата за одобрение от страна на BIM на нова версия на фърмуера и се връщаме на изходна позиция. Тоест нови разходи съответно. Да, всяка за момента фирма. Единствените устройства, които работят в такъв режим, са специализираните FUVAS устройства, които са за вендинг машините. С тях сме свикнали от години, но на практика те нямат място в текущия вид за електронни магазини, не могат да бъдат приложени там. Господа, не се ли получава нещо парадоксално с тази поредна нова вълна от промени в наредба номер 18, че онлайн търговците в България, тези, които са регистрирани в страната, ще бъдат поставени в една по-неконкурентна позиция спрямо чуждестранните онлайн търговци, при които, знаете, не важи съответно българското законодателство и те няма да бъдат длъжни да отговарят на изискванията на наредбата? Безспорно е така в общия случай, тъй като действително изискванията на наредбата по никакъв начин не се отнасят за онлайн магазините, които са на чужди фирми, чужди търговци. Освен това, дефиницията на софтуер за управление на продажбите обхваща изцяло и отговаря изцяло на онлайн магазина, т.е. на платформите за онлайн търговия. Много голяма част от малките електронни магазини няма да успеят или поне декларират, че няма да успеят да регистрират платформите си като софтуер за управление на продажбите и всячески се опитват да избегнат изискванията на наредбата и това го правят, премахвайки възможността за плащане с банкови карти
от своите сайтове. Тоест, те преминават към пощенски паричен превод, който не се контролира. Тоест, той се контролира, но за него не е необходимо издаването на фискална бележка. Като по този начин, разбира се, те отнемат една възможност на своите клиенти и стават по-неконкурентни спрямо останалите магазини, които няма да премахнат, разбира се, функционалността за плащане с банкови карти. Това е само едно от нещата, които предприемат. Другия възможен ход е преместване на бизнеса в съседна нам държава. Господин Паско, връщаме ли се в епохата от миналия век на парични преводи през пощенските предприятия? Да, за съжаление, или поне така мога да се изразя, практиката е да се работи с наложен платеж в България. Голяма част от наложените платежи до момента като процес бяха: бона се издава в момента на експедиция от търговеца, стоката пътува с него до клиента и там вече реално куриера, взимайки парите, той играе само ролята на инкасо. В момента вече повечето електронни магазини ще сключат такъв договор с куриерите, който им позволява пощенски паричен превод. Това в някои случаи е затрудняващо обстоятелство, да не говорим, че е и допълнителен разход за тях. Господа, и на финала да поговорим за новите текстове, новите отлагателни текстове, които с така последните промени в наредбата се въвеждат. Срокът за регистрираните по ДДС лица, които използват софтуер за управление на продажби, се така удължава от 31 март 2019 до 30 септември тази година, т.е. в този срок до 30 септември те трябва да приведат дейността си съгласно разпоредбите на новата наредба. За нерегистрираните по ЗДДС лица срока се удължава от 30 юни пак до 30 септември. Добре ли са тези срокове и ще има ли време бизнеса да отговори на изискванията? Промяната в сроковете, както е ясно вече повече от две седмици, тя се касае за търговците, които използват софтуер за управление на продажби, независимо от това дали са регистрирани по ДДС или не. Времето би било достатъчно, ако нормативната рамка е ясна и тя не се променя непрекъснато. Разбира се, в това време текат множество срещи с браншови организации, предстоят доста срещи на ниво работодателски организации с НАП и Министерство на финансите. Това е време, което ние трябва да използваме да направим една по-модерна фискална рамка в България с повече възможности, включително и както говорихме за електронната фискална бележка, която обаче не е касова, се фискализира през софтуер директно на сървъра на НАП. Включително да използваме това време да прецизираме какво всъщност е СУПТО и всеки софтуер ли, който се ползва в търговски обект и касае по някакъв начин продажби, е софтуер за управление на продажби и доста други моменти. Голяма част от достъпа до информация, особено когато се предоставя софтуер през облачна услуга от доставчика, не е много ясно регламентиран как става от органите на НАП. Имаме доста работа в този период до 30 септември. Господин Пасков, до 30 септември достатъчно време е ли това, за да бъдат изчистени спорните моменти в наредбата и кои са оставащите най-спорни текстове според вас? Както каза и господин Поп Дончев, за нас като софтуерни организации най-важно е да разберем ясните изисквания към СУПТО софтуера, т.е. какво е точно и конкретно СУПТО софтуера, как в едни по-сложни процеси той може да бъде по някакъв начин обособен и да не се влезе в разрез с изискванията на наредбата. Срока, както от самото начало, от миналата година, още когато водим диалог с НАП, не е основното ни притеснение. Основното ни притеснение са тези неясни моменти. Благодаря ви много за разговора, господа.